Ти показвам да дай стачите тук по тим пепеницам. Не се понякога. А без обзира, немайте тук стачите да ние дотудем. Слушай, да камери си има и немайте тази. Ти ли как съм чу? А вие да съм, али не сме, ходи са добре. Имате на немецко парк, имате за скейт. А само е все залежено. А все залежено, какво се трябва оди да ломите? Добър не. Hi there.